Добър вечер. За мен е наистина голяма радост да говоря тази вечер пред вас и то в програмата съпътстваща фестивала Антистатик. Трябва да кажа, че моят приятел Вили Прагер не случайно се обърна към мен като към хер професор. И има това дълга предистория, за която няма сега да разказвам, но предполагам, че колегата Прагер, не като прочут български хореограф и изпълнител, а като студент, му беше втръстано да слуша за съпротива в Берлин, където аз бях хер професор, той беше хер студент. Това си е наша шега. Но действително, това, което вие правите днес, ме върна към дебати, които, разбира се, в полето на съвременното изкуство и съвременния танц, като от десетилетия, но от друга страна, ситуацията днес ги прави особено актуална. И когато моите приятели Висо Щаро и Вили Прагер ме поканиха за тази лекция, аз изпитах известно колебание за какво да говоря, защото имаше известен риск да повторя неща, които вече съм правил. И така, аз си припомних, че 2007 година в СНД, Сенс Национал de Danse в Париж, Национален център за танца, имаше конференция, която се казваше Данс и резистанс, танц и съпротива, и аз направих една лекция, която беше La Résistance de la Danse, т.е. съпротивата на танца. Лекция, която тогава не се направи публикация от този конгрес, защото смени ръководството. Тя остана непубликувана и аз бях изкушен да се върна към този материал, за да видя какво може да се каже по тази тема 20 години по-късно. Но се оказах от тази идея. Ситуацията е много различна днес и затова аз реших това, което ще ви представя, ще бъде наистина от гледна точка на света тук и сега. Но въпреки това, ми се ще да се върна и към предисторията на това понятие, защото много често в съвременното изкуство особено се говори за съпротива. И в този смисъл има риск това понятие да бъде десемантизирано, т.е. изпразнено от смисъл и в някакъв смисъл често пъти то се деконтекстуализира. Затова много ми хареса предложението на Антистатик да мислим за жестове на съпротива, което е нещо много различно. Защото жеста предполага конкретно действие и конкретна интервенция, а не съпротива по принцип. И то в множествено число. Защото съпротивата никога не е по принцип. Тя е много конкретна, тя е много локална и разбира се, тя може да има най-различни измерения. Нещо, което в една ситуация може да бъде акт на съпротива, в друга може да бъде акт на преутвърждаване на някаква конвенция. И мога да ви давам такива примери от полето именно на съвременния танц, да кажем нещо като културно cultural misunderstanding, да го кажа на чист български език, като недоразбиране, свързано с контексти, в които един жест на съпротива в друг контекст не се разбира като такъв. Но това ще оставя за малко по-късен момент на моето изложение. Така че на мене много ми допадна предложението да мислим жестовете на съпротива и по тази причина аз ще се съсредоточа върху няколко жеста. Но преди това, шегувах се преди това с моите приятели, че други мои приятели преди много години ме критикуваха, ти си такъв, не знам дали това е истина, сериозен философ, пък сега говориш за съвременен танц и някакви такива неща. Сякаш това е нещо несериозно. И аз обаче си взех поука и казах, добре, сега ще говоря на този танцов форум за една фундаментална философска проблематика и ще поговоря малко за философия, защото знам много добре, че на такива форуми има много по-заинтересовани от сериозна философия хора, отколкото често пъти на философските конференции. Може би на тях ще им говоря за танц, на тях ще им е със сигурност интересно. Така че това е като едно предварително уведомление и извинение, че ще ви занимава и с малко философска материя, която ще бъде посветена фронтално на понятието за съпротива. Защото това понятие в никакъв случай не е измислено от 2007 година, не е измислено 1968, не е измислено 1939 и 40, което са важни дати, защото не трябва да забравяме каква дата е днес. Така че понятието за съпротива има много дълга история и аз ще се опитам да се върна след малко към нея. Но, понеже казах да не забравяме каква дата сме днес, днес има 80 години от края на най-ужасяващата война в световната история, която се надяваме никога повече да не се повтаря, въпреки че ужасяващи войни, както виждаме, се случва днес
и то съвсем близо до нас. Така че, поради тази дата, първият откриващия клип, който аз искам да ви представя, е свързан с именно нея. Aber die Fügungen des Schicksals sind eigenartig. Aber Sie wissen schon, was ich damit meine. Und so kommt dieser Mann heute zu mir, Mackie Wessel, als Freund zum Freunde. Da könnte was lernen. Mackie, kannst du dich erinnern, wie wir, du als Soldat, ich als Soldat, bei der Armee in Indien gedient haben? Klar, lieber Jackie. Das waren Zeiten. John war da runter und Jim war dabei. Und Josh ist Sergeant geworden. Doch die Armee fragt keinen, wer er sei. Und marschierte hinauf nach dem Norden. Soldaten wohnen auf den Kanonen, von Kapp bis zum Speer. Wenn es mal regnete Und es begegnete ihnen eine neue Rasse, eine braune oder blasse, da machen sie vielleicht daraus ihr Wissen. Da. Johnny war da Whisky zu warm und Jimmy hatte nie genug Decken. aber Georgie nahm beide Mann an Und sagte, die Armee kann nicht verrecken. Soldaten wohnen auf den Kanonen, von Kapp bis zum Speer. Wenn es mal regnete Und es begegnete ihnen eine neue Rasse, eine braune oder blasse, da machen sie vielleicht daraus ihr Wissen. Da. John ist gestorben, Jimmy ist tot, und Josh ist vermisst und verdorben. aber Blut ist immer noch rot. Für die Armee wird jetzt wieder geworben. Soldaten wohnen auf den Kanonen, von Kapp bis Speer. Wenn es mal regnete Und es begegnete ihnen eine neue Rasse, braune oder blasse, da machen sie vielleicht daraus für Blitze. Der ärmste Mann Londons, der reiche Mackie Messer. Вероятно мнозина от вас разпознаха този легендарен филм, мюзикъл и текст. Първо филма, това е филм на един от най-големите немски експресионистични режисьори, Георг Вилхелм Папст, филма от 1931 година и е на основата на легендарния мюзикъл Опера за 3 гроша на Бертолт Брехт, автор на либретото, и Курт Вайл, автор на музиката. Премиерата е през 1928 година, близо век по-рано, и разбира се, този прочут филм е свързан с наследството на Първата световна война, но той в някакъв смисъл е и пророчески за това, което ще се случи 10 години по-късно, когато Бертолт Брехт и Курт Вайл ще бъдат политически емигранти в Америка и ще работят отново в музикалната индустрия, само че на западния бряг на Америка. Но това беше само едно встъпление, то не е пряко свързано с това, което предстои да кажа. А това, което предстои да кажа сега, е свързано именно с понятието за съпротива и неговата понятие на история или концептуална история, която, както споменах, е дълга и сложна. И аз ще си позволя за кратко, няма да злоупотребявам в това отношение с времето ви, да ви върна към Древна Гърция. В епохата и в пространството, в която се поражда практиката, която моите приятели и аз, моите колеги и моите учители практикуват и до днес, и която се нарича философия. И ще ви говоря специално за един от най-големите философи в историята, който се казва Аристотел и който вероятно има голяма заслуга за осмисленето на това понятие за съпротива,
поне по начина, по който аз ще се опитам да го представя днес пред вас. И така, няма да изнасям лекция по философия, само ще припомня едно ключово понятие на Аристотел, което вероятно мнозина от вас познават. Така, и това е понятието дюнамис, което което на гръцки означава нещо като възможност или казано с латинския термин потенция. Нещо, което, така да се каже, е резервоар на случващото се в света, на съществуващото, което Аристотел нарича енергия. Това е термин, който ни е познат и до днес, между другото, от дюнамис идва думата динамика, така че и този термин също така ни е познат. И Аристотел в своята прочута метафизика измисля връзката между тези две понятия, за да обясни един феномен, който гърците ги измъчва, който измъчва изобщо философите и физиците. Това е феномена на движението или промяната. Тоест, как е възможна промяната? Как е възможно едно нещо да бъде себе си, т.е. да съществува и едновременно с това да стане нещо друго? Ето на този въпрос философията до Аристотел не успява да отговори. И за да отговори на въпроса за промяната, Аристотел изобретява тази прочута двойка от дюнамис и енергия, на латински ще кажем потенция и актуалитас. Това са едни от най-значимите философски понятия в цялата история на философията. Те стигат до 20 век и имат, така да се каже, много важно измерение в политическата философия на 20 век. Но аз също и с това няма да ви занимавам. Само ще ви кажа това, че залог е особено голям, за да разберем понятието за съпротива. Тоест, това, с което ще започна, е една хипотеза, а именно понятието за съпротива, което ни събира днес, чието жестове по-скоро ни събират, има онтологическо измерение. Думата онтология е, може би, част от специализираната философска лекция. Онтологията е най-общо казано науката за битието, или аз предпочитам да казвам науката за това, което е, или науката за това, което съществува. До голяма степен тя е измислена от Аристотел. Той постави въпроса за това, което е, на гръцки то он, въпреки че той не изобретява термин онтология. Той изобретя много по-късно в новото време. Няма значение. Основният онтологически механизъм, обаче, който изобретява Аристотел, за да обясни как това, което съществува, може да е това, което е, и едновременно с това да бъде нещо повече от това, което е, нещо друго от това, което е, т.е. да става различно, как е възможно да съществува промяна. Именно за това той казва, има два основни модуса, две основни измерения на съществуването, които са дюнамис, това е потенциално съществуващото. Това, което може да бъде, и енергия, което е изявеното съществуващо. То е актуалното. Или, ако щете, то е това, което действа. Действието. Защото актуалитас може да означава буквално действие. Това, което действа. И сега виждате, че дюнамис е по-голяма от енергия. Тоест, това, което е възможно, е по-голямо, по-обхватно от това, което е действително. Нали така? Може реално съществуващите, действително съществуващите неща са по-малко от възможните неща. Каква е връзката на съпротивата с всичко това? Аристотел прави много сложна теория за това как потенциалното, възможното става действително. И в неговата много сложна и интересна теория той прави една типология, така да се каже, на преходите от възможно към действително. Какво казва той? Значи, на първо място, той разграничава различни значения на понятието възможност в метафизика и съответно различните модуси, по които тази възможност става действителност. Тоест нещо, което е латентно, се изявява като действително. Най-общо казано, това е нещо важно,
потенцията, дюнамис, е почти синонимна на понятието за материя. Това е гръцкото хюле. Докато енергията е аналог на формата или на идеята. Това в латински език са синонимни понятия. Форма е латинско понятие, идея е гръцко понятие. Това, което ние трябва да разберем е, че материята в някакъв смисъл се изявява като форма. Т.е. тя има актуалност като форма. Формата е актуалността на потенцията материя. Това е много интересно гледна точка на теорията за съпротивата, защото четирите разнородности или четирите понятия, чрез които се опитва Аристотел да квалифицира или да класифицира, да типологизира понятието за дюнамис, имат следните преводи на латински. Те са потенция, possibilitas и potestas. Може би третото понятие нуждае някакво пояснение. Това е, най-общо казано, властта. Значи първото може да го преведем като потенция, както казваме на български потенция. Нещо, което е, на френски ще каже, en puissance, т.е. нещо, което е латентно съществуващо. Possibilitas е нещо, което е възможно. Potestas е нещо, което отговаря на нашето понятие по-скоро за власт. Така, и сега има обаче един четвърти вариант на дюнамис и тук аз следвам един изключително вдъхновяващ анализ на български класически филолог и философ, който се казва Димка Гичева-Гочева. Това е една от най-големите специалистки по класическа гръцка философия, която до голяма степен вдъхнови този мой прочит на понятието за съпротива, наред с още двама френски философи, Жан Булак и Жил Шатле. Но какво казва Димка Гочева преди повече от 20 години, от когато и аз разработвам това понятие? В своята книга "Нови опити върху Аристотеловия телеологизъм" Димка Гочева отбелязва съществуването на едно понятие или на едно измерение на категорията дюнамис, което няма точен превод в латински език. И какво е това понятие? Ще цитирам Димка Гочева тук. Тя казва така. Четвърто значение на дюнамис е значението на сила, запазващо нещото в предишното му състояние. Резистентността му, устойчивостта и способността на нещото да противостои на силите, водещи го към развала и, и по-лошо състояние. Съпротивителните сили, резистентността на нещата, която им позволява да остават такива каквито са и да не се променят, не поради някакъв техен неоправдан битиен инат, а поради това, че промяната е промяна към по-лошо. Сега, вероятно вече сте се досетили, че моя прочит на това предложение, разбира се, който надгражда и поема в по-различна посока от прочите на Димка Гичева-Гочева, е да определим този четвърти тип и тази четвърта форма на възможността като антивъзможност или контравъзможност, или тя използва думата резистентност. Виждате, че сме много близко до термина съпротива. Латинското резистенция, очевидно, означава съпротива. Ще трябва да поговорим след малко и за латинския термин. Значи думата идва тук. И така, моето предложение и моето предположение е, че четвъртото измерение на понятието дюнамис всъщност е съпротивата. Тоест, съпротивата е, така да се каже, онтологическа модалност на това, което съществува. И това качество е именно качеството, което позволява на нещата да се съпротивляват на промяната им към по-лошо. Нека да спрем до тук и
да оставим Аристотел за сега на спокойствие, аз ще премина, ще не извърша един лъвски скок към философията на 20 век. След това ще се върна отново към Аристотел. В втората половина на 20 век има двама изключително влиятелни френски философи. На единия честваме 100 годишнината тази година, той е роден 1925, на другия ще честваме до година. Това, вероятно, мнозина от вас знаят, са Жил Делиос, роден през 1925, и Мишел Фуко, роден през 1926. Те са много близки приятели, още от най-ранна, не детска, но философска възраст, т.е. от края на 20-те си години, през 50-60 години в Париж. Но това философско приятелство по-късно стига до едни взаимни екзегетични жестове, т.е. на взаимен прочит. И Фуко публикува много влиятелен текст за Жил Делиос и обратно Делиос публикува една малка книжка за Фуко, който, както знаете, умира доста млад от СПИН през 1984 година, на 58 годишна възраст. И в тази своя книжка за Фуко, точно така, за Фуко, Делиос коментира една теза, която приписва на Фуко, но всъщност Фуко не я формулира в този вид на формула. И тази фраза, която е много прочута и която много често се цитира, освен това, е La résistance est première. Съпротивата е първа. Сега, това е много означаваща фраза. Защо? Защото всички си дават сметка, че когато говорим за съпротива, аз като последовател на Аристотел, т.е. перипатетически философ, много трудно говоря седно, така че ще се изправя да давам си сметка, че това е предизвикателство за техническите средства на Гьотис. Какво означава съпротивата е първа? Ние конвенционално схващаме съпротивата като какво? Като съпротива спрямо нещо, срещу нещо. Нали така? Жестове на съпротива предполагат, че ние се съпротивляваме на нещо и в примера, който даваше Димка Гочева, става дума за същото. Става дума за съпротивимост на някаква сила, на някакъв процес, който тласка едно нещо към нещо по-лошо. Ако Делиос и Фуко твърдят, че съпротивата е първа, това какво означава? Съпротивата, ако е първа, то тогава тя съпротивата, може би не е съпротива, тя просто е сила и тогава нещо ще трябва да се съпротивлява на съпротивата. Това е някакъв затворен кръг. Това е много особена теза, на която не е лесно да се отговори. И затова аз винаги съм виждал един риск в понятието съпротива, а именно в философски смисъл, не в художествен или в политически, или социален. Съпротивата рискува да бъде свръхдетерминирана от това спрямо, което тя се съпротивлява. Тоест, съпротивата сякаш винаги отговаря нещо, което я предшества. В този смисъл ние се съпротивляваме на хегемонията на капитализма, ние се съпротивляваме на войната, ние се съпротивляваме на несправедливостта. Можем да се съпротивляваме на хиляди неща, но те предшестват жеста на съпротива. И това е проблем. Тоест, ние винаги сме, ние, които в кавички казвам, добре, ние сме от тези, които се съпротивляваме. Нали така? Ние сме винаги по-бавни от актовете на протеста на властта. И в този смисъл, тук има философски проблем. Мисля, че за да избегнат този проблем, Фуко и Делиос са казали, съпротивата е първа. Но разбира се, това има по-сложна история, в която аз сега няма да влизам. Примерно в първия том на прочутата история на сексуалността на Мишел Фуко, озаглавена така, но всъщност занимаваща се с понятието власт. Първият том на история на сексуалността, волята за знание, се занимава основно с категорията власт. И там Мишел Фуко изразява своя скептицизъм към идеята за революция, в смисъл, в който тя доминира в неговата епоха, т.е. в смисъл на 68 година, на една глобална революция, която ще преобърне едва ли не историята на света и ще възцари царство на свободата и справедливостта. Той не вярва, че това е възможно. Това е много голям дебат изобщо в френската политическа философия. Той смята, че винаги трябва да има жестове на съпротива. Той смята първо, че съпротивата е, така се каже, иманентна на властта, т.е. че във всяка сила има контрасила, има противодействие и в този смисъл никога няма власт, която да не предизвика своето противодействие. Това е оптимистична
версия, нали така? Но освен това, той твърди, че съпротивите винаги са множествени и че те винаги са вписани в някакъв сблъсък на сили, в които властта е просто една консолидация на сили, която е взела надмощие. Нали, това, примерно, историята на революциите го показва. Много често пъти революциите са такава консолидация на сили, която изглежда почти невероятна. Френската революция, най-голямата, абсолютната монархия, нали, на Луи 14, 15, 16, изведнъж е преобърната, нали, отвътре. Не само това, Френската революция иска да изнася революция, както по-късно Съветската революция, т.е. тя да стане революция в цяла Европа, Франция воюва с цяла Европа и същевременно Френската революция води към какво? Води към терора, оттам идва понятието терор. И това е прочута история, мрачна в историята на Френската революция. Тя екзекутира собствените си деца, Д'Антон, след това Робеспиер, който до голяма степен е вдъхновителя на терора, Сен-Жюст. И накрая идва императора, идва империята. Тоест, революцията, акта на съпротива, е преобърнат отново в акт на тотална власт, на абсолютна власт. В този смисъл Фуко се съпротивлява на тази идея. Той не вярва в тази диалектика на съпротивата и властта. Той смята, че е много по-сложен, така да се каже, релефа на съпротивата. Той винаги предполага множественост на силите и съпротивите. И затова на мен много ми допадна и така ми импонира предложението на моите приятели от Антистатик, да говорим за жестове на съпротива. Така, сега ще спра до тук с философската част и ще премина малко към изкуството. Изкуство и съпротива. Нека да върна този слайд. Първо, можем да задаваме въпроси. Може ли изкуство да бъде съпротива? Ако може да бъде, то съпротива срещу какво? На какво се съпротивлява изкуството? Трябва ли да се съпротивлява? Тоест, ако трябва да се съпротивлява, това не означава ли, че съпротивата става нормативно изискване? Разбирате ли това понятие? Тоест, то става норма, в този смисъл става конвенция и в този смисъл вече няма съпротива. Тоест, когато съпротивата стане нормативна, тя вече не е съпротива. Мнозина от вас познават моята книга "Края на съвременното изкуство", въпросителна. Там аз говоря за процеса, по който критиката на институциите, институционалната критика става нормативен режим на институциите. Тоест тя става, така да се каже, норма на институциите. Институциите, които преди са били критикувани, апроприират критиката и стават, така да се каже, критически институции. Това не означава, че те се самоподриват и революционизират, саботират се отвътре. Напротив, значи, че се легитимират по един нов начин. С понятието за съпротива е изправено пред същия риск. Тоест, ние не можем и не трябва да онтологизираме съпротивата, когато говорим за съпротива в изкуството. Защото в момента, в който ние кажем, че съпротивата е винаги част или винаги императив пред един художествен акт, тогава ние изпадаме в риска да кажем, че тя е нормативна и следователно не е съпротива. Тоест, съпротивата винаги трябва да бъде мислена като жестове на съпротива. Съпротивата винаги може да и трябва да бъде мислена като частно действие, в частен контекст, в локален контекст или, бих казал, употребил философска дума, сингуларен контекст. Тоест, съпротивата в изкуството винаги трябва да бъде сингуларна. С други думи, за нея няма рецепти, за нея няма нормативна естетика, така да се каже. Ако видите учебник по как да се съпротивляваме в изкуството или изкуство и съпротива, наръчник на съпротивляващи се артист, не си я купувайте със сигурност. Със сигурност ще ви излъжат. Така че, от гледна точка на връзката на съпротивата и изкуството, ние можем да говорим за различни аспекти. И аз се опитах да направя една кратка типология, но просто нямах, тъй като е малко експериментална, не я направих на слайдове. Но ще ви кажа няколко възможни измерения. Когато говорим за съпротива и изкуство, ще стигнем и до танц, разбира се, имаме няколко възможности. Тоест, първо, да говорим за съпротивата на твореца, т.е. на този, който създава художествената творба, най-общо казано, с традиционен език.
Но ако един творец се съпротивлява, значи ли това на всяка цена, че творбата се съпротивлява? Значи трябва да бъдем внимателни към това разграничение, защото аз мога да ви дам примери за големи творци, които са се съпротивлявали в частния си живот, но ние не можем да направим директна връзка, поне директно, не можем от гледна точка на едно най-общо схващане, да направим връзка между техния творчески акт и техния субективен, индивидуален акт на съпротива. Значи това е една възможност. Тоест, един творец може да се съпротивлява като гражданин, като политик, но той може да не превежда тази си дейност в художествен акт или поне на преден план. От друга страна, ние може да си представим, има ред творби, които тематизират съпротивата. Тоест, които говорят за съпротива в най-различни планове. Социален, културен, икономически, политически и така нататък. Такива творби в съвременното изкуство, поне от Втората световна война насам, има изключително много. Те в някакъв смисъл са доминиращи дори. Но там има най-различни възможности. Ако превърнем един жест на съпротива в обект, т.е. ако ние го тематизираме, винаги има риск ние да го вкараме в форма. А може би съпротивата в изкуството означава на първо място ние да отваряме тази дюнамис, тази потенция, която позволява измисленето на други форми, на други възможности, а не да фиксираме във форма. Бях много поразен, един френски поет, много непознат, както и да е герой от войната, но от който казва, който никога не пише за войната. И той казва за Виктор Юго. Казва, Виктор Юго никога не е трябвало да пише Клетниците. Защото този роман го е направил, въпреки че той критикува, разбира се, Третата империя, той го е направил съучастник на престъпленията на малкия Наполеон, т.е. на Наполеон III. Това е много поразяваща мисъл. Защо? Това е много странно. Тоест, някой, който иска да направи политическо произведение, също се оказва така ли, едва ли не съюзник на това, което критикува. Тази идея е странна и ние трябва да направим тези разграничения. Може би не можем да дадем точен отговор, но трябва да ги имаме предвид. Значи това е второто. Съпротивата в творбата. Трета възможност обаче е съпротивата на самата творба. Това е различно. Не съпротивата като тема в творбата, както е в Клетниците на Виктор Юго, а съпротивата на една творба сама по себе си. Какво означава това? Значи една творба, която не говори за съпротива и въпреки това тя очевидно може да бъде жест на съпротива. Такъв пример, отказах се да го показвам, защото ще бъде твърде банално в контекста на танцов фестивал, но такъв пример може да бъде поне премиерата на Сакре дю Принтал на Стравински. Пролетно таинство само по себе си разказва някаква архаична легенда, жертвоприношение и прочие, но то предизвиква невероятен скандал, защото самата творба, не с темата си, а със собствената си структура, преобразува по някакъв начин идеята за това какво представлява от една страна музикална творба, от друга страна какво представлява хореографска творба. Тоест, в този смисъл, пролетно таинство на Стравински може да бъде схванато като жест на съпротива. Но разбира се, в момента, в който то става част от репертуара на най-големите компании, разбира се, то става и нормативна творба. Тогава съпротивата би била в това, за да се избегне затворния кръг, всяка нова интерпретация трябва да саботира предишната. И ние, тъй като имаше наскоро 100 годишнина на Сакр, нали, имаше много възстановки, но имаше и много, така да се каже, еретични възстановки на Сакре дю Принтал. Една от тях, за която нали, някакси тя е банален пример, но Ксавие Леруа, с който в същата тази институция преди точно 20 години сме имали дебат, може би организиран от същите колеги и приятели. Ксавие Леруа направи Сакре дю Принтал, в който
но може би знаете, направих хореография, в която всъщност хореографията представлява движенията на диригента на тогавашния директор на Берлинската филхармония, сър Саймън Рател, който дирижира Стравински. Това е хореографията на Ксавиер Леруа. Той повтаря всъщност репертуара на Саймън Рател. В този смисъл, ето ви един пример за разбиване на конвенцията. Понеже тук е Ани Данкова, тя знам, че работил с мои жестове, но аз така и не гледах това нейно произведение. Така, това тук си го взел тази идея от Борис Шармац, който е един голям съвременен хореограф, който първо ме канят като философ и после казва, той Боян, той като говори, той прави хореография. Казвам, Ксавиер Леруа вече го направи. Няма да правим хореография. Но така да шегувам със себе си случая. Но така или иначе, ето това е пример как ти развалиш една конвенция, утвърдена на формата и без да кажеш нищо политическо. Ксавиер Леруа не е революционен артист в този смисъл, но той е направил някакъв субверсивен жест, който е променил някаква конвенция на формата. В този смисъл ние можем да кажем, тази творба не говори за съпротива, но сама по себе си представлява някакъв жест на съпротива. Така, и свършвам моята типология с още един тип. Това е вече съпротивата, която не е нито на страната на автора, нито на страната на творбата, а това е съпротива, която се оказва съпротивата на тези, които вгледат или на контекста, който възприема. И това е много интересен случай. Значи, това е случай на творби, които по никакъв начин не са си представили или не са целяли нарушаването на някаква конвенция, но изведнъж придобиват такава функция. Тоест, изведнъж те се озовават в ситуация, в която те се оказват иконоборчески творби или манифестни творби на някаква абсолютно нова система на художествен израз. Много интересен подобен пример е на френския композитор Ерик Сати, няма сега да пускам негови творби, който от гледна точка на каноничната история на музика по-скоро изглежда маргинален. Той няма нищо общо с атоналната техника на Шонберг, на това, което в началото на 20 век смята за музикалния авангард. Той пише едва ли на едни сантиментално-лирични пиеси, но именно той става култовата фигура на творците от Дада, които го провъзгласяват за своя папа и навсякъде се движат след него. По този начин, всъщност, неговия жест и неговото ексцентрично поведение, свързано с неговата музика, всъщност легитимира някаква много радикална форма, която създава в съвременното изкуство това, което е познато след Валтер Бенямин под термина шокова стойност. Значи шоковата стойност, която става художествена стойност. Разбира се, още Бенямин от 1936 година отбелязва, че тази шокова стойност е присвоена вече от масовата култура, от Холивуд и така нататък. Отдавна тя не е, така се каже, на прерогатив на авангардите. Така че това са няколко общи думи по отношение на съпротивата в изкуството. И третата точка, теоретична, която искам да въведа, и с това ще приключа с теоретичната си част, не съм озаглавил политика на употребите на идеята за съпротива. И всъщност това е много тясно свързано с разграниченията, които направих, защото, както казах преди малко, понятието за съпротива и практиката на съпротивата, жестовете на съпротива са нещо различно. Още по-различно е нещо, което аз бих нарекал като дискурс на съпротивата. Мишел Фуко, когато цитирах по-рано, има една прочута лекция от 1970 година. Тя се казва порядъка на дискурса, l'ordre du discours, порядъка на дискурса. И в тази своя лекция той прави една много интересна опозиция между дискурс и събитие. Той казва, събитието, това, което разрязва дискурс, което прекъсва дискурса, разбира се, той го свързва с идеята за истина. И това, което аз искам да въведа тук като акцент е, че там, където съпротивата, критиката се превърне в нормативен дискурс, разбира се, е необходимо събитие, което прерязва този дискурс. Това е жеста на съпротива. Тоест, ние трябва да направим и разграничение между понятието, между дискурса и между практиката или жеста.
Нали, може да си представите, трябваше да направя вероятно слайд с една такава една триномия, да я наречем, на дискурс, понятие и практика. От тази гледна точка, разбира се, имаме много различни възможности за дефиниране на съпротивата в изкуството. И така, последен акцент и след това няколко примера за практики на съпротива. Споменах понятието истина. В своята интерпретация на четвърто значение на понятието за възможност, Димка Гичева казваше, че това е възможността нещото да се съпротивлява на това да стане по-лошо. В своите по-късни трактати, това са така наречените природонаучни трактати на Аристотел, има една много интересна право отклонение, теория за произхода на чудовищата. Каква е връзката между съпротива и чудовище? Аз му донесъл, бях подготвил много книги, но тъй като имах много тежък ден, не можах да мина да ги събера, да ги покажа, така че по случайност от снощи, от един разговор е останало. Това е една моя италианска книга, казва се Миракуло, но всъщност тя се занимава с няколко акта на съпротива, да кажем, свързани с идеята за чудовищно. И ще ви покажа една от фигурите, която присъства много на преден план там. Това е фигурата на Арахна от гръцката митология. Между другото, Арахна отново ни е занимава и пак във връзка с Гьоте институт и с Ива, Вили и Стефан Щерев, когато бях тук от нашите приятели Дойв при Теплишки и си спомням, че правихме една процесия около Арахна. Няма значение. Арахна е много интересна фигура. Тя е фигура от гръцката митология, въпреки че може би не е дори от гръцката, идва под някакви източни влияния. Може да се каже много неща за тази фигура, за мизогинизма на митическата логика, защо жената такачка е наказана, защо тя е толкова интересна. Тя е изключително интересна по една причина. Тя е една такачка, която дръзва да се състезава с богинята Атина Паллада, една много ревнива и зла богиня. Тук на тази сцена Леонид Лиовчев е разигравал метаморфози. Тези, които са гледали, знаят много добре, че той хич не харесва Атина Паллада и винаги се извиняваше над тези, които следват нейния култ, защото той казваше много лоши неща. За нея тя наистина е много зла и отмъстителна богиня. В случая тя е много зла и отмъстителна с такачката Арахна, която е дръзнала да се съревновава с нея в такаческата си дейност. И това, което прави Арахна, разбира се, според разказа на Овидий, е изумително. Арахна изтъкава едни килими, които очевидно богинята, ревнивата богиня, признава за по-добри от нейните, в които тя изобразява насилието, зверствата на мъжките богове, на бащата и чичовците на Атина, на първо място на Зевс и Посейдон и Марс, Арес, над смъртни жени. Те са удивителни тези насилия. И разбира се, това, което тя прави, тези изображения, те стават акт на това, което гърците наричат паресия, т.е. разкриване на истината. Т.е. тя тъче килими, т.е. това е някаква форма на, в кавички, женско изкуство, така е възприемано това в античността, но същевременно тя извършва един акт на разкриване на някаква чудовищна истина. И затова тя е наказана и е превърната в чудовище. Сега, защо казвам това? Защото едно привидно традиционно изкуство, каквото е такането, нали, би могло да разкрие истина чрез своите образи. И това е нещо много важно и много интересно, защото според много творци, от очевидно Овидий насам, твореца може да разкрива истина в своята творба, независимо дали тя е фикция или не, т.е. той да разкрива нещо, което остава невидимо в структурата на действителността.
на моите студенти, наскоро им четох Валтер Бенемин, който казва, киното разкрива оптическото несъзнавано на реалността. Какво значи точно това? Но то разкрива нещо, което просто око не вижда. И от тази гледна точка, жеста на Арахне, разбира се, може да бъде описан като такъв паресиастичен жест. Това е един от акцентите на късната философия на Мишел Фуко. Именно защото нейните изображения, нейните образи разкриват нещо, което остава скрито в човешкия свят. Много интересно, че това е само ремарка, че автора на тази поема Метаморфози вероятно се отъждествява до голяма степен с своя персонаж. Да не забравяме, че думата текст, текстил е от един същи корен. Текстура, и това на латински текстура означава очевидно тъкан, текстум, може да означава структура, текст, по-късно и така нататък. Тоест, те идват от една и съща етимологическа клетка, от едно етимологическо ядро. И поета Вергилий, който Вергилий е съвсем друга история, Овидий, който говори за това, че тече нишката на своята поема, т.е. очевидно е свързан със своята героиня, той не случайно и симпатизира особено много, защото самия той се оказва наказан от императора и изпратен, както знаете, вероятно, на Черноморското крайбрежие, което той описва в своите тристия, в своите тъги, като края на света, като място населено от диваци. Въобще казва Тера ултима. Това е края, пределната земя. Края на империята, края на света. Но той е наказан за някакво неясно прегрешение. Можем да гадаем, може да е някаква дворцова интрига, но може и да е това, че се занимава с такива неприятни неща от гледна точка на един строг порядък, какъвто е имперския, каквито са метаморфозите, каквито е любовното изкуство, защото той пише на арс еротика, арс аматория. Въобще теми, които пуританизма на Октавиан Август не харесва. Така че това е един пример, много далечен от нас, от класическата литература, който обаче показва един възможен жест на съпротива, както в творбата, разказана съпротива на един персонаж, така и вероятно на самия поет, който вероятно извършва някакъв жест на съпротива, макар че на едно много общо философско ниво. Сега, но тъй като стана дума за понятието за истина и тъй като аз започнах с едно встъпление от Курт Вайл и Бертолт Брехт и разбира се Георг Вилхелм Папст, нека да напомня едно прочуто понятие на Брехт от неговата теория на театъра. Това е прочутия, така наречен V-ефект, Verfremdungseffekта, който на български неправилно се превежда като ефект на отчуждението. Всъщност, правилният превод на английски alienation ефект, това е сгрешен превод. Правилният превод би бил ефект на остранностяването, на ставането странен или чужд. Тук най-вероятно Брехт заема този термин от големия съветски теоретик на изкуството, близък на руските футуристи, Виктор Шкловски, който говори за астранностение, остранностяване преди Първата световна война. И това вероятно стига до Брехт. И какво представлява прочутия ефект на отчуждението или на отстранностяването? Това е, всъщност, знаете, че епическият театър на Брехт възпроизвежда някакви структури на реалното, т.е. той не създава някаква, как да кажем, радикална от гледна точка на авангардите на епохата поетическа структура, но това, което той прави, е да покаже реалното остранностено. Така че ние да го видим като за пръв път, защото ние сме го банализирали, ние сме го опитомили, а той целта на Брехт е да ни го покаже в неговата дива жестокост. Тоест колко нечовешко е това, което ние виждаме всеки ден по улиците.
Нали? Тоест, това е идеята на Брехт, което така да се каже, да събуди нашето възприятие и чрез нашите сетива да събуди и нашите сетива за справедливост, свобода и всичко това, за което съпротивата се отнася. Така че това е един от жестовете на съпротива. Всъщност в него ние нямаме точно субверсия на формата, нямаме и създаване на нова форма, а имаме промяна вътрешна на функционирането на формите. Това е друга възможност пред съпротивата. И след малко ще имаме случай да видим нещо допълнително от Бертолт Брехт. Така. Обещах да не говоря повече от един час, така че след около 10 на минути ще приключа. Ще кажа още няколко неща, тъй като лекцията е теоретична и последния теоретичен акцент, който искам да направя. Значи говорихме за възможността да се създава нова форма, за възможността да се субверсира вече съществуващата форма. Говорихме за възможността да се смени функцията на формата, но има още нещо, има още една възможност и тя е, може би, тази, която прави изкуството изкуство. И тя е свързана не толкова с това какво показва едно художествено произведение, какво то репрезентира, а е свързано с това как то го прави. Тоест, съпротивата отново може да бъде на нивото на изобразеното, на това, за което се говори, но съпротивата и вероятно още повече може да бъде и трябва да бъде на нивото на това как е направено, как се говори, как действа самата творба. Казвам творба условно. Тук ще се върна към Аристотел. Само, че не към метафизиката, а към този текст, който стои в основата на теорията на изкуството и особено на театъра, на сценичните изкуства. Той дори говори за танц. Това е неговата прочута серия от лекции, да наречем, защото не е точно трактат. Вероятно това е бил един лекционен курс, който е записан за неговите студенти. Това са така наречените езотерични текстове на Аристотел, т.е. посветени само на затворения кръг на неговите ученици. И това, разбира се, за поетическото изкуство. Или по-известно заглавие е поетиката на Аристотел. Като в поетиката на Аристотел, по-скоро, по-точно в нейната 4 глава, Аристотел излага своята теза върху същността на изкуството. Тази теза я познават и първокурсниците по философия, изкуствознание и други хуманитарни предмети, вероятно по театър. Тезата, според която изкуството е подражание. Така е преведена гръцката дума мимесис. И ние много добре знаем, че тази теза е доминирала няколко хилядолетия, но поне от романтизма насам не е валидна. Ние не вярваме, че изкуството е подражание. Но в защита на Аристотел трябва да кажа, че Аристотел е казал нещо, с което е прескочил няколко хилядолетия напред. Защото това, което не е четено внимателно в неговата дефиниция на подражанието, е, че Аристотел казва нещо много особено. Той казва, че подражанието е вродено на човека от най-ранна детска възраст, т.е. то е антропологическа характеристика, т.е. то е нещо вродено на човека, но не само склонността към подражание, казва Аристотел, а още нещо. Това, което е важно за нас, той казва, удоволствието от изобразеното е способност, която характеризира всички човешки същества. Удоволствието от изобразеното. И там неговия пример е много стряскащ, изненадващ. Той казва, доказателство за това е,
че ние можем да изпитваме удоволствие не само от красиви неща, от удоволствие от изображение, не само на красиви неща, но той казва и от най-отблъскващи неща и ужасни неща, като някакви отвратителни, чудовищни животни и мъртви тела, или както е казал, трупове. И каква е тази макабрена нотка у Аристотел? Какво означава това? Защо го казва той? Всъщност неговия пример е много радикален, защото Аристотел насочва към нещо, което е фундаментално, за да разберем това какво е изкуство. И той го е напипал много преди съвременните теоретици, които векове наред са повтаряли само мантрата за поддържанието, не са разбрали всъщност дълбочината на тезата на Аристотел, че това, което прави изкуство е как то поддържава. Как то го прави. И в този смисъл ние трябва да кажем, едно художествено произведение, един творчески акт, може сам по себе си да изглежда от гледна точка на една конвенция, на едно банално възприятие, ужасяващ, отблъскващ, нелицеприятен, смущаващ и така нататък, но всъщност това не му пречи да бъде художествен акт или жест, защото това, което го прави такъв е именно как. Тоест, как той действа. Нали? Защото има разлика от това, нали? Ако ние просто искаме да се съпротивляваме, тогава ние можем да излезем на площада или да вземем някаква по-радикална форма на съпротива. Но ако ние творим, то съпротивата е точно в това, което описва Аристотел. Тоест, това е в изобретяването на друг начин на виждане и на отнасяне към това, което ние виждаме, но и същевременно този друг начин на виждане и отнасяне е и друг начин на създаване на това, което ние виждаме или което е обект. Тоест, ние обръщаме тази връзка, тоест, ние вече не сме просто възпроизвеждащи творци, а ние действително произвеждаме реалност по този начин. Тоест, ние създаваме модалност на това, което е. Ние се вписваме, така да се каже, в порядъка на силите на съществуващото. И това оправдава тази идея на Аристотел за съпротивата. Като съпротива на това, което е. На съпротива към промяната към по-лошо. Само трябва да кажа, това негативно удоволствие го наричам аз. Това е много странно, тъй като ето отдавна не съм говорил за танц, затова пък миналата година беше 300 годишната на Имануел Кант. Аз написах една голяма книга "Свят и свобода", посветена на философия на Кант, но защо тя е важна за нас, защо понятието за свобода е абсолютно императивно в отнасянето ни към света. И там, във връзка с Кант, всъщност периферно се занимаваме с едно много особено понятие на Имануел Кант, което повтаря по някакъв начин понятие на Аристотел. И това е едно понятие от неговата трета критика, няма да влизам тук в детайли, критиката на способността за съждение, където той говори за едно, става дума отново за естетическо изживяване, където той противопоставя ефекта на красивото и ефекта на възвишеното. Той казва, красивото винаги го свързваме с форма. И то създава едно позитивно удоволствие. Но казва той, има един друг ефект, който е по-силен, по-мощен. Това е ефекта на възвишеното. И възвишеното отговаря на неща, които нямат форма, които са безформени. И възвишеното предизвиква едно удоволствие, което е негативно удоволствие. Той казва негативен люст. Това е много странно нещо. Как може удоволствието да бъде негативно? Тоест, едно изкуство, което се съпротивлява и което говори за много негативни реалности, отново трябва да предизвика удоволствие, за да бъде изкуство. Ако е отблъскащо, то няма да бъде изкуство. Но то работи точно с тази много особена афективна комплексна цялост, която е именно афекта на негативното удоволствие. В което има тъмна страна, което винаги действа чрез разрив, чрез напрежение, което напрежение се признася в нас. Тоест ние ставаме екран,
в този смисъл на творбата, в която принася този разрив в нас. Тоест, жеста на съпротива не е само жест на един монолитен или, не дай Боже, героичен субект, който се съпротивлява на нещо, защото в съпротивата има тази идея, нали така? А съпротивата може да означава, че всъщност силата преминава през собствената ни субектност, през субектността на артиста или на твореца или на философа. Тоест, това не е невинно занимание. Това е нещо, което ни излага на риска на това, което е и на силите, които го пресичат. И това, може би, ще е последния акцент в философската част на моето изложение. Така, тук стигнахме до един кръгъл час и за да не злоупотребявам с вашето внимание, вероятно ще се насоча към моя епилог, за да остане време и за разговор. След малко ще помоля да затъмним. Сега само няколко образа ще ви покажа. Това е фотография на един от най-големите композитори на 20 век. Между другото, той е и архитект. Бил асистент на легендарния Ле Корбюзие. Може би някои от вас познават. Това е гръцкия композитор, по-скоро френския композитор от гръцки произход, Янис Ксенакис. Това, което тази снимка може би крие, е тъмната страна на неговото лице, която крие нещо, което може да видим при нашия трагично загинал поет преди около точно 1 век, Гео Милев. Това е, че лявата му страна е абсолютно деформирана. Деформирана от какво? Може да се досетите, деформирана от жест на съпротива. Ще ви покажа цветна снимка на Янис Ксенакис. Само секунда. Какво се случило с Янис Ксенакис? Янис Ксенакис участва в съпротивата по време на окупацията, нацистската окупация на Гърция. Той е в един батальон, който се нарича Лорд Байрон. Фракция, младежка комунистическа фракция, която очевидно участва в антифашистката съпротива. Парадоксално той е ранен от британски танк, защото когато Чърчил налага извънредно положение в окупираната територия на Гърция, тези млади бунтуващи се студенти се излагат на риска да излязат на улицата и това се случва с него. Той мигрира в Франция, където става асистент на Ле Корбюзие и след това става един от най-почутите композитори на 20 век. По същия начин загива един от най-големите композитори на първата половина на 20 век, Албан Берг, Антон Веберн. Може би знаете, той пък е застрелен от американски войник в Виена, защото също не е спазвал вечерния час. Сега. Обаче искам да ви пусна малко музика.
Така, беше 6 минути, но се изложих на риска да го представя в пълнота, защото винаги е много рисковано да прекъснеш подобно произведение. Не случайно избрах тази работа на Ксенакис по няколко причини. Първо, вие видяхте заглавието. Метастасис е то на гръцки. Вие познавате всички тази дума. То е свързано с една много тежка болест. Но същевременно думата на гръцки значи нещо друго. Това е дума, която идва от риториката, позната на специалисти по литература. Това означава много бърз преход от една точка към друга точка. От гръцкия глагол метистанай, който обаче означава чисто и просто променям се бързо. Става дума за една бърза промяна. Но буквално метастасис може да се прочете и като нещо, което се надгражда над войната. Стасис е гръцката дума, която обозначава
не просто статично състояние, но и гражданска война. Това е свързано с един глагол, хистемай, който означава буквално стоя. Защо тогава да е свързано с гражданска война? Ами защото обяснението е, че когато две фракции или две клики в града отказват да отстъпят позиции, те стоят на място си, тогава избухва гражданската война. Защо се съсредоточавам обаче в това понятие? Неговия превод на латински е систере. То се превежда чрез глагола систере, което означава отново стоя. И от този глагол производни са няколко думи, които ние всички разпознаваме. И понеже аз не казах нищо за латинския термин на думата съпротива, разбира се, или френски, или английски аналог, които произлизат от латинския, това разбира се думата резистенция, което означава стоя. И може да го сравните с екзистенция, ексистере, което означава престъпвам. Буквално стъпвам отвън. Аз го превеждам в моите философски работи като изстъпление. Съществуването е изстъпление. Винаги се стъпва отвън. Съществуването е винаги надскачане на собственото си условие. В този смисъл съпротива и съществуване са много близко етимологически свързани и в гръцки и в латински език, които дават нашия философски език. Но това, което ние чухме, е удивително по ред причини. Не случайно намерих този клип с нотацията, защото Ксенакис, аз това споменах, забравих да спомена, казах, че е участник в съпротивата, но той е студент по математика, той е математик. Той създава един изключително изцяло нов математически език, като работи с музикален език, като работи с математически алгоритми. Той е и архитект, и инженер, и композитор, не професионален композитор. Тези негови партитури оказват огромно влияние, както знаят моите приятели, и върху съвременния танц от 60-те години нататък. Горе-долу това, което е Джон Кейдж за американския постмодерен танц, става Ксенакис, включително и за американски композитори, като Уилям Форсайт, които започват да работа с партитури, като неговите. Самите партитури можеха да бъдат схванати като образи. Те имаха графична стойност. Не знам дали някой се замисли за това. Но ето това, тази пролиферация на формата, т.е. това изстъпване на формата и същевременно нейното устояване е много странен ефект. Може би това е някакъв ефект на онтологическо остранностяване от нашия обичайен регистър на възприемане на музикалната форма. Може би ще имате въпроси. Имам още един клип, но понеже това беше, може би, така. Трудно е да пусна друг след този. Може би ще приключа с лекцията от тук, а другия ще запазя евентуално, ако имате желание да видите, за финал. Благодаря ви много.